Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 8. Делене на отсечка в дадено отношение външно. Имаме отсечка АБ и отсечка CD, които ще бъдат отношението, в което ще делим произволната отсечка. Отсечка EF трябва да бъде разделена в отношение АБ към CD външно. В точка Е с радиус АБ построяваме окръжност. В точка F с радиус CD построяваме окръжност. Тези окръжности се пресичат в две точки. Построяваме триъгълник EGF. Взимаме ъгополовящите между страните EG и GF. Пускаме права през F и E, която пресича ъгополовящите в I и в G. По този начин направихме външно делене в отношение AB към CD.